Значи, тези, които са убили, ние трябва сега да се чудим какво да ги правим, за да в края на краища той, който е свидетел, да се откаже в края на краища, защото той не може... Вика, как? Дали аз имам и конкретно нещо предвид, когато говорите. Ти не си дълго го видя. Ми дали казваш, че при цялото време си бил на мене? Как го видя? Еди какво си. И он си в края на краища, ами не мога да съм много сигурен, не може па да не е бил убрал, па може би да не е ударил този. И така нататък, и толкова. Значи, вие правите страхотно много разходи, извинявайте, на сила, на енергия духовна, на всякаква, за да се намери начин, по който да не може да се разбере какво е страх. 5 април 1962 година. Заседание на Политбюро на ЦК на БКП относно лагера край Ловеч. Тодор Живков. Преди изборите получихме сигнали, че се вършат издевателства в лагера Ловеч. Виках Колчев, Мирчо Спасов и Дочо Шипков. Това е безобразно досаден случай. Трябва да не допускаме такива случаи в бъдеще. Антон Югов. Това е недопустимо при нашата власт. Не бива ние да прибягваме до такива средства и при най-тежки случаи. Трябва ли да ги пуснем всичките? Мирчо Спасов да се прати на друга работа. Тодор Живков. Да се ликвидира лагера и да не се шуми. Има изроди, които нищо няма да ги оправи. Борис Велчев. Ние смятаме, че Мирчо Спасов трябва да се освободи по-късно. Той е вършил това със съзнанието, че върши услуга на партията. До лятото на 1961 година хората са пращани там с подпис на окръжен прокурор, първи секретар на окръжен комитет и началник на МВР. След това са изпращани без участието на прокурора. Боян Българанов. Може в Политбюро да е ставал разговор, но никой не е давал указания да се въвежда такъв режим. Антон Югов. При нас бяха взели една жена. Тя действително е проститутка, но не е била толкова долна. Взеха я, тя имаше малко дете. Да се проверяват достатъчно сведенията. МВР трябва да има желязна дисциплина и да служи на ЦК на партията, на Политбюро, на първия секретар. Не бива да даваме никакви поводи да се изпуска дисциплината. Тодор Живков. Лагерът да се разпусне. Виновни за това са Георги Цанков и Мирчо Спасов. Мирчо трябва да отиде на друга работа. Той е дисциплиниран човек. Този случай го е съкрушил. Аз разговарях с него много сурово. Питах го. Ти идиот ли си да допусна такова нещо? Той е златен човек. Много предан, но бе много стихиен. Да му запишем партийно наказание. Забележка. Стенограмата е дешифрирана на 25 юли 1990 година. Последното изречение «Трябва да се забрани боят в лагера» е задраскано с една черта от Владиков, а написаното «не» означава «да не се дешифрира». Какво предлагаме? Трудовата група да се трансформира. Съществуването на такава група не е оправдано от никаква гледна точка. То грубо противоречи на цялата наша социалистическа действителност. От ръководството на Министерството за трудовата група е отговарял Мирчо Спасов. Другаря Спасов се е натъкнал на сигнали и факти не само за извращения, но и за действия при прилагането на тежкия режим в общежитието. Смятаме, че е целесъобразно на другаря Спасов да се наложи партийно наказание с вписване в партийните му документи, като по-нататък се изпрати на друга отговорна работа. Другаря Спасов в случая показа високо чувство за отговорност. Но въпросът не беше до Мирчо Спасов. Въпросът беше до цялата система, която трябваше да се ликвидира. А тая система не може да бъде ликвидирана без да се освободи Георги Цанков. И това министерство на мен лично ми е създало много главоболие, тъй като не случайно там 5-6 министри през този етап се смених. Това е едно министерство, такова, което само забравят се там, като отидат някои и така нататък. Ами така, смени има един, два, три, четири, пет министри се смениха там. Ние нямаме друг сектор в такива големи промени. Да.
Независимо, че там беха изпратени ние от най-добрите кадри. Партизани и други беха изпратени след 9 септември на работа в това министерство. Независимо от това, самото министерство предполага и разложение. Власт, оръжие носиш. Като си мисля, като имам предвид какво беше положението тогава, не виждам никаква грешка, напротив. Смятам, че всичко нормално е вървяло при мен, докато съм бил в министерството. Даже много работи са изправени. Не виждам никаква грешка да съм правил. Порицание, вписване в партийните документи на другарите Петър Гогов и Цвятко Горанов, служители на МВР. Николай Газдов, бивш работник на ДСЕ, Кирил Николов, началник на окръжно управление на МВР в Ловеч, за допуснатите от тях сериозни политически грешки. Другарите Гогов и Горанов да преминат в пенсия. Прави строга бележка на бюрото на партията и лично на другаря Дочо Шипков за това, че не са дали необходимата политическа оценка за тежкия режим. Обръща внимание на главна прокуратура и на другаря Минчо Минчев за това, че не са сигнализирали своевременно в ЦК на партията, за да вземат мерки за пресичане на извращенията, на законността и социалистическия морал, допуснати в трудовата група в град Ловеч. Защо такива леки наказания? Защо такива леки? Защото Политбюро беше също, каквото при Червенков. Тодор Живко нямаше това авторитет, който след това получи. Беха и неопитен и така нататък. Как се поставя? И Вълко Червенко беше член тогава на Политбюро. Да не говорим за другите. Кой ще се обяви против лагерите? Антон Югов ли ще се обяви против лагерите? Кого ще съди така Антон Югов? Това вече си отива. Кво ще го осъдиш? На какво ще го осъдиш? За тия лагери, които политически затворници. Той е един от виновниците. Как ще го осъдиш? Ами, вземи Чанков, който е бил постоянно в Политбюро в този период. Тодор Живков беше секретар на градския комитет на партията, когато се създаваха тия лагери. Да. До другаря Тодор Живков, първи секретар на ЦК на БКП. Молба от Мирчо Спасов, член на ЦК на БКП. Другарю Живков, моля да бъде отменено наложеното ми наказание порицание, вписване в партийните ми документи за допуснати от мен грешки. Макар и да е трудно сам за себе си да преценявам, обещавам, че още в самото начало дълбоко осъзнах своята отговорност и вина, което ми помогна безрезервно да възприема партийното наказание, което получих от Политбюро. Освен това, горещо ви моля, другарю Живков, в предстоящото величествено честване на 20 годишнината от социалистическата революция у нас, да ме наградите с отменене на въпросното партийно наказание. Обещавам ви, другарю Живков, занапред да отдам всичко, на което съм способен, без остатък и с готовност за саможертва пред великото дело на партията. Сборчески комунистически поздрав, Мирчо Спасов. 24 юли 64-та година. Съгласен. Тодор Живков. Членове. Строго секретно. Докладна записка относно погребенията на починали лица, въдворени в град Ловеч, 2 юли 1961 година. Другарю заместник министър, в изпълнение на личната ви заповед за уреждане процедурата във връзка с погребенията в острова Белене, на починали лица, въдворени в град Ловеч, се извърши на място следното. За по-лесна манипулация при снемането на трупа от камиона, поставянето му в лодката, изваждането му от нея и отнасянето му до гроба,
да се приготви един постоянен брезентов чувал с дръжки, в който да се постави увития в сламеник труп. Специално за изваждането на трупа от лодката, за да не става нужда да се взема на гръб, което е неприятно, да се приготви един улей от две дъски и по него да се извлича до брега. Да се подберат няколко затворници, бивши членове на партията, попаднали за катастрофи и други неважни престъпления, и на тях да се възложи да се занимават с погребенията на умрелите. Предлага полковник Монев. July 1961. Другарю Монев, бързо, веднага да се сложи край на тия демонстрации и вреден шум с труповете на починалите в ТВО Ловеч при пренасенето и заравянето им. Освен това, да се видоизмени и често да се сменява постоянната и позната камионетка. За целта да се вземе камион или гаска от окръжно управление Ловеч и да се разнообразява транспортирането. Заедно с другаря Александров, окръжен към МВР, и другаря Гогов, обсъдете подробно какво още е необходимо, за да се запази известна тайна поне при пренасенето и заравянето, макар че няма нищо незаконно. Действайте от мое име и за стореното да ми се докладва. Мирчо Спасов.